подавах оставката. Сега е малко по-хубаво, защото хората са много приятели. Когато се готвих за тази вечер, през цялото време мислих как да стоим малко по-надалече от раждането, зачеването, заявяването, защото мислих, че не сме готови. Не знаех какво ще говори Кристиян. Ми се оказа, че имаме платформа. Някак си има неща, които очевидно, тръгвайки да се случват, когато трябва да се случват, те просто през порите на историята избиват. И личен е този момент за мен, не само заради датата. Така се случи, вчера се роди втория ми син. Първият, когато се роди, беше почти буквално дни след като станах министър и очаквайки това събитие, когато се заклевах в Народното събрание, това, което си казах, беше, че по никой начин не бива да забравя едно нещо. И то е, че се хващам с цялата тази история заради кауза. И само заради кауза. Успях до някъде, мисля, да спазя това обещание, но сега исках да кажа малко повече за тази кауза и за това какво аз наричам българска мечта. И също названието, този въпрос се излезна от това, че аз някъде казах, че българската политика не произвежда понятието българска мечта, не съществува на нашия политически език, а трябва да го има. И моята мечта е съвсем проста. Тя е децата ми, и аз наистина се надявам това, което Мануел ми пожела да изпревара да се случи, да могат да ги възпитам като българи с усещане за корен. И да могат един ден, заедно с всички деца на нашата генерация, да изберат България като свой дом, без това да го усещат като някакъв труден избор. Това е съвсем просто нещо. Но за да се случи то, мисля, че трябва да можем да отключим един друг път на развитие на страната. Трябва да можем да я тласнем в една по-висока енергийна орбита на развитие. И ми се искаше да ви покажа, само трябва да включа това нещо, извинявайте, да ви покажа нагледно това нещо. Тази графика отразява едно изследване на Харвард от 2005 година, мисля, че е правилно, което показва нещо, което изследователите са нарекли този пунктирна линия, голямата стена. Голямата стена разделя две групи страни. Едната група са страни с икономическа свобода, с върховенство на правото, с силни институции, за икономика, която е базирана на предприемача и съответно те са над тази граница, която се развива от 2005 година, но тогава е било $10 000 на глава от населението годишен доход. Под нея са страни с много корупция, без силни институции, без върховенство на правото, без икономическа свобода. България е под тази голяма стена. Това, което трябва да направим е да говорим за това как бихме могли да изчупим, да минем от нея. Ето е Полша в жълто. От 90-та година, забележете, това е една страна, която е намерила в себе си ресурсите, политическия консенсус, визията да се развива. И е изчупила тази стена доста отдавна. Това е в синьо графиката на българското развитие до сега. И искам да ви обърна внимание на едно нещо. Известно време ние сме растяли като Полша. Страната ни може да бъде нещо много по-добро, отколкото е в момента. И ние, това е голямата задача, как да я върнем към този растеж. Има два сценария от тук нататък. Това е предполаганата стабилност. Това е просто една проекция в бъдещето. Виждате, че стената си остава недостижима. Това
Това е обаче според мен реалният сценарий, ако не направим нищо. Защото когато погледнем какво се случва около нас и когато знаем какво е състоянието на институциите в България, това положение, в което сме в момента, ако не намерим начин бързо да отскочим от него като в дъно, в един момент ще погледнем нагоре и това, което ще виждаме, е някогашното дъно. Ние не можем да оставяме дори на нивата, които са в момента, без ясен план за това как да отласнем страната от дъното. Ако имаме такъв план и дори качиме 2% от растежа си, който имаме в момента, както забеляза, това е просто връщане към една предишна динамика от предишен период. Ние имаме реалистичен шанс да прескочим тази стена, точно когато децата на нашето поколение ще бъдат изправени пред въпросите къде искат да живеят и къде да бъде дома им. Сега, искам да кажа обаче едно нещо друго, което се вижда тук. Този период от 2000 до 2010 година е период на голям икономически ръст в световен план. Период на нашето закачане за локомотива на Европейския съюз, който тогава все още изглеждаше като нещо абсолютно края на историята се беше случил на територията на Европейския съюз. Нямаше какво повече, просто трябва някакси да се паркираме там и всичко ще се реши. Нито глобалната икономическа конъюнктура е такава, нито Европейския съюз вече е нещо толкова магическо, разумагьоса се, за да можем да очакваме толкова лесно да стане, колкото е било и беше в този период. Някакси трябва да измислим плана Мюнхаузен, да се извадим за косите и да почнем да растем по-бързо. И какъв е проблема с корупцията и защо се фокусирам върху нея? Корупцията не е просто, проблема с нея не е просто това, което бива откраднато. Някакси оказваме се богата страна, това, което бива откраднато, го плащаме и пак можем да плащаме дълбоки за чубовете на бюджета. Още по-големия проблем с корупцията е, че за да бъде откраднато това, което бива откраднато, се решат институциите, краде се бъдещето, задушава се развитието на хората. За да има един успешен млад човек, хиляди институции, хиляди други или не са успешни, или трябва да се търсят успеха някъде друга. И казаха ми, че ако ще показвам графики, ще бъде много скучно, затова трябва да разкажа история. И наистина ми позволете да разкажа една случка. Бяхме за една подобна среща в един град в Централна България, няма да споменам името му. И след срещата отидохме на вечер. В ресторанта дойде при нас сервитьор и донесе една бутилка шампанско, каза, че един господин е там. Ми е праща да ме почерпи, господина дойде, каза, че иска да ми стисне ръката, защото и той разбирал, че трябва да има съдебна реформа. Аз казах, как стигнахте до този извод? Той каза, аз се казвам Митю Моторчето и съм собственик на кариера за чакъл. Ако някой не знае, чакъл е един от начините да се краде от пътно строителство. И каза до мене, при мене дойдоха от ГЕРБ и ми казаха, че повече няма да съм собственик на тази кариера. И така, и по други белези можем да знаем, че в страната тече процес на уедряване на корупционните вериги, елиминират се по-дребни играчи. И той казва, аз отидох при адвокат. И му казах, ще се борим и съм готов да си плата на съдията, като каже. Адвоката каза адвоката, не, ако не си от ГЕРБ, не може да си платиш на съдията. Това е, което се нарича завладяна държава. Дори не можеш да си платиш. Човекът искаше да се върне към демократичната корупция от предишните. Но не пледирам за връщането към предишния период, както може да се сетите, но ние наистина дори корупционен модел, който имаме и който се развива и чието метастази се задълбочават още повече, дори почват да убиват древните корупционери от предишните периоди.
Това, което се случва и това, което се разказва в тази история, че корупцията не стои на едно място, тя се развива, задълбочава, изяжда още повече институции, става все по-зле, а става все по-зле и около нас. И ако не се стегнем, ще имаме голям проблем. И твърдя, че без да се справим с този проблем и да имаме здрави институции, няма да можем да решим нито една от нещите, които Кристиян описа. Няма да можем да имаме нито образование, нито да се справим с картелите, които е толкова модерно, напоследък се говори за тях, нито да върнем хората в България, нито дори със земеделието да се промени нещо. Наскоро четах Петър Емил Митев някъде беше писал, че за да разбереш българина трябва да разбереш дребния собственик. Еснаф, по друг начин казвам. Имаме данъчна отчетност за България от 15 век и това, което виждаме по нея е дребни собственици на ниви, на малки работилнички някакви в градовете. Османската империя не е могла да го вземе това нещо от българите. Съветската можа. Парадоксът е, че и сега в Европейския съюз го губим отново. Парадоксът е, че и сега изведнъж виждаме как България се превръща в латиноамериканска страна, в която няколко семейства държат огромни земеделски земи и смукват огромна част от субсидиите. Това е просто пример за това колко далече стига корупционния рак, с който трябва да се справим. Другото, което искам и затова оставих този слайд да кажа, е, че този сценарий плюс 2 не е предмет на обсъждане на политическата система, на така наречените системни политически партии, както ги нарича уважаемия господин Цветан Цветанов. Ние сме изправени пред поредни избори. Току-що минахме през поредни избори. Имаме поредица от предсрочни избори, родени от политически кризи. Темата за това как да се справим с корупцията, как да имаме върховенство на закона, как да имаме силни институции, не е част от дневния ред на българската политическа класа, изградена от големите системни партии. Смениха се всичките в последните години на власт. БСП, ГЕРБ, ДПС не е слизала или поне част от нея, никога от власт. Тази тема не присъства. Тоест, ние някак си трябва отвън да я наложим. Ние опитахме всичко. Всички извън политически граждански средства, които можеха да бъдат приложени, бяха приложени. Имаше не един, множество най-различни протести. Имаше референдум, имаше граждански инициативи, имаше всичко възможно. И въпреки това, тази тема днес съдии отново са на улицата да протестират срещу действия на главния прокурор, а той се включва в телевизионно шоу. Всичко възможно извън политическите средства не сме го изпитали. И затова аз казвам днес тук пред вас, че е време да пренесеме тази битка на политически терен. Без да я водим в парламента, без хора като вас да са там или да имат свои представители там, ние няма да можем да направим сценарий 2+, част от дневния ред на страната. Не говоря дори да го реализираме. Трябва да мислим как да направим голям фронт, би го нарекал, който да си поставя тази цел. Защото нито един от играчите, които са представени в тази зала, сам няма може да го направи. Аз лично разбирам и знам, че трябва да направим нова политическа сила по няколко причини. Едната от тях е, че има една генерация хора, които са готови да влязат в политическа роля, да изгубят своята политическа невинност, но искат да го направят с нещо свое, искат да го направят от свое име и със свое лице и да му предадат своя история. По-трудно е да бъдат привлечени в някоя къща, която е строена от друг и носи спомени и истории за други хора. Но другото е, че има няколко неща, които трябва да се опитаме да направим, за да можем да обединим повече хора около тази идея политически. И
това дали ще има нова партия или не е техника, тя е тактическа цел. Стратегическата ни цел е и това, което искам да поставя като тема, защото тук не е въпросът просто аз или ние да говорим някакви неща. Въпросът е как да изградим една общност, която да е носител на тази кауза, онзи ускорен начин на развитие. И няколко неща, и това е всъщност важното, за което искам да говоря тази вечер, е тази общност. Тук са представени както политици, които са и трябва да бъдат част от нея, така хора от гражданския сектор, граждански организации, дали ще са регистрирани или не, пишещи хора, мислещи хора, говорещи хора. Въпросът е как да структурираме тази общност, така че тя наистина да изнесе и да наложи темата за справянето си с корупцията и освобождаването на страната от корупционния плен като централна тема в дневния ред на политическата система. Едното нещо, което тази общност трябва да има, и Кристиян вече говори за това нещо, е ясна кауза. Ние сме същите, познаваме се, знаем си и различията. И това е прекрасно. Когато имаме ясна кауза и тя е дефинирана и ясна цел, това помага както да не се вторачваме толкова в нещата, които не различават, така и да отличаваме своя чужд, защото когато хора, които никога не са направили нищо срещу корупцията в своя живот и по никакъв начин не са заели позиция и искат изведнъж да се снимат с тази тема, е лесно да се види този факт. И каузата дава сила, защото ние нямаме нито пропагандната машина ще бъде някога на наша страна, нито големите пари ще бъдат на наша страна, нито имаме политически машини извън София, описани от Кристиян. Най-големият ресурс, който имаме, е проблем. Ние имаме голям проблем. Ако това не ни накара да съзрем политически, ако това не ни накара не да регистрираме нова партия, ако това не ни накара да се осъзнаем като една общност, която да работи заедно, вероятно нищо няма да направи това нещо. Тази общност трябва да мисли за себе си като нова политическа генерация и тук не става дума за възраст. Тук става дума за налагане на друг политически дневен ред, за промяна в курса на страната. Тук става дума за утвърждаване на нова политическа култура. И когато го казвам това, нямам абсолютно никакви морализаторски намерения. Често сме подозирани в това нещо. Политическата култура не е въпрос на личен морал, не е въпрос на високи етични трептения на духа. Тя е въпрос на споделено усещане за приличие на прагматизъм. Трябва да дойде ново политическо поколение от хора, които има определени неща, които знаят, че са прекалено скъпи. В момента нашите политици плащат чудовищна политическа цена. Чудовищна. За това да държат хора като Цацаров и Пеевски на сцената. Ако можеха да не го правят, вероятно нямаше да го правят, очевидно трябва да не плащат тази цена. И може би трябва да дадат хора, които са по някакъв начин свободни от тия зависимости и могат да не плащат тия политически цени. Другото нещо, което на мен ми се струва много важно, когато говорим за нова генерация, е да разберем, че или ще се състои тази нова генерация, или ще бъде поредното изгубено поколение. Има най-малко такива. Това е безрадостна историческа съдба. Общността някак си трябва да надхвърля клишетата на ляво и дясно. Аз не знам вече в България тези клишета на кого говорят нещо, освен на няколко все по-радикализиращи се агитки. Ние трябва някакси да можем да говорим за темите по същество и за политики по същество и да търсим прагматични решения отвъд тези доктринални въпроси. Разбира се, това, с което трябва да се замени сегашното положение на нещата, е едни условия за правене на бизнес, в които предприемачеството да може да изнесе на гърба си тази промяна, за която ние говорим. И естествено, че предприемачът, бизнес климат, бизнес, едър и дребен, трябва да бъде гръбнака на нашето усилие и трябва да бъде целта на това усилие. Но ние трябва ясно да знаем, че особено във времената, в които се оказваме и се намира страната ни, ние трябва ясно да заявим, че ние работим за
силни национални институции. Без силна държава, без силна България, ние не можем да се справим с предизвикателствата. Когато от изток принципа за ненарушимост на границите се ерозира по толкова чудовищен начин, ние трябва да разберем, ако този принцип падне, ние няма да получим Солунската митница. Но имаме много голям шанс да загубим Кърджали. И няма да бъдем бенефициенти на териториални разширения, ние ще бъдем донори на територия. Ние имаме интерес този принцип да бъде запазен. Този принцип се устоява с здрави институции. Но освен това има и нещо друго. Ние трябва да можем да погледнем темата за бедността и за увеличаващото се социално неравенство в очите. Няма начин да говорим за българската мечта на хора, чиято мечта е да си правят зъбите. Тази тема за бедността трябва по някакъв начин да намерим отговор и на нея и да почнем да говорим за нея. И още едно нещо, което бих искал да кажа за нашата общност. И то е, че времето на брюкселския мит свърши. Ние, доколкото, ако ми позволите да кажа, така да говоря във второ лице на число, първо лице на число, извиняйте, ние сме едно поколение, една генерация политическа, която беше свикнала да аутсорсва грижата за общата ни съдба навън. Някак си ще влезем в Европейския съюз и НАТО и това ще реши страшно много от проблемите ни. Там ще вземем държавност, ще вземем институционални модели, ще вземем добри практики, както се казва. Ще дойдат едни чичуци, ще напишат едни доклади, ще ни дадат препоръки. Този матч свърши. Ние трябва да осъзнаем, че трябва да пренесем битката не просто на политически терен, но ние се борим за България и трябва да спечелим тук със свои сили. И това е много отрезвяващо. Много повече, отколкото плашещо. И още едно нещо, което за мен лично е много важно. Тази общност трябва да бъде наистина общност. Ние трябва да почнем да търсим обединение много повече, отколкото различаване и разграничаване между си. Ленин казва, че трябва първо да се разграничим, преди да се обединим. Аз казвам, дайте да мислим обратното. Не само в това отношение, но и в това. Ние трябва да можем изкуствените разделения, които се прокарват в нашето общество и толкова добре се използват. Трябва да развиеме инстинктите, колективните умения, да ги наделяваме. Можем да започнем с това да помислим как да възстановим онова човешко множество и разнообразие, което излезе на първите дни от протеста срещу Пеевски, което по-късно толкова успешно беше разделено по толкова много начини. Това усилие изисква протегане на ръка, то изисква, може би, способност да се признаят някакви грешки и изисква да се приемат някакви собствени несъвършенства. Но трябва да го направим. Така че това, за което бих призовал, това, което бих завършил, говорейки отново за общността като общност, ние трябва да се политизираме, т.е. всеки от нас трябва да намери един повече ден поне. Не просто деня за размисъл. Един ден повече, в който участва по някакъв начин в политическия процес. Дали ще стане партиен член, учредител, дали просто ще подкрепя, дали ще даде едни 10 лева, дали просто ще прави усилието хората, които има 60% да им вярва и 40% някакви съмнения, да ги държите и 60% и да им дава този кредит, защото без подкрепа е невъзможно да се остане на територията на 60% и да не се позволи на 40% причини за недоверие да се размножават. И разбира се, ние трябва да мечтаем за една друга България. И да, България. Това е в центъра на всичко, което трябва да правим. Благодаря ви.